И какво става, хора? Аз съм Рикс БГ и както виждате, днес сме в този рафт и само да видим какво става тук. Добре, днес сме в този крафт и това е нещо като ревю. Тук, както казах, нали, ви казах в предния клип май, казах, че имам премиум акаунт и ще снимам в този сервер. И ето вече снимам. Към 6:30 май казаха, че ще даде нелито TBG и да. Това общо взето е нещо като ревю ще правя за този сервер. Серверът е премиум и вече ще играя тук. Няма да спирам поредица на сервера, но ще снимам по-често тук, защото това е сервер и е по-яко. И сервера ви дава тия айтеми, когато влезете. И това е общо взето спана. Сервера май не е български, не знам. За хората, които не знаят, снимам с Fraps. Нека да изключим FPS-а и нека да започнем с ларпчета. Първото е ларп 2 в 2. Трябва да изчакате 5 секунди. Трябва ще даже да мърдите с мишката. Да, отивахме до 2 в 2. Къде сме? Ето. Така. Хелп и... Както казах, тук ще играя много готин сервера за мене. Някаква арена е това. Така. Тук сега ще отиме в Warp Info ли, как се казва, не знам. Дирто. Така, нека да ни зареди. Welcome to the Ozzycraft Dinfo. Dinfo. И така. Това са ранковете. Аха. По 5 долара, по 10 долара, това май не са Майнкрафт пари. Това са истински пари. Така. И нека да преминаваме към следващия ларп. Тук има някакви неща. Май нищо е тук. Да, тук нищо няма. Дали ларп е ларп бенда. На този сервер ще имаме как се бием и така нататък. И това е енда. Нека да скоча да видим какво има тук. Нещо интересно. Но никой да не ме бие. Особено тия ендермани. Какво пише тук? Холи кейк. Добре, както и нека да отиваме към другия варп. Варп недър. Не. Недър. Айде, спомняме към недъра. И недъра също много хубаво са го направили. Всяка дола. Само да ни вземе някакъв газ, да ни запука тук.
че е много факано. И аз включим FPS да се гледам. Така тук няма скачам, защото е по-страшничко. Общо това представлява ларпа. И отиваме към ПВП-то и има още 2 ларпа май. Ако не се лъжа. Това е ПВП. Че хубаво си направи ларпата. Па тук има някакъв човек. Аз няма да скачам, защото не съм голям про. Тук килора ли? Не. Не килора. Килора е това е. Той е килора, бати... Хака. Дори както да е. Да отидем се по него. Това е май хак, айн бот ли? Как? Не знам, гледайте сега. Не знам. Не мога да разбера какво е било. Сигурно хак. Добре, така шоп и уилто става. Който иска може да влезе, само стига да има първен акаунт. И така, това представлява общо взето шопа. И да, там за енчантинг. Добре, сервера прекрасно се го направили. Поне на мен, аз много ми харесва. И ще снимам доста често на него. Добре, какво става тук? Не знам какъв е този ларп. Не съм бил на такова. Това да не е евента. Не, Озикрафт, какво е това? Survival. Survival, ами. Озикрафт. И така, че е повече хора да се съберем. Влизайте. Лайпето ще го има в описанието. И да. Аз съм малко ще поръскам след това да видим сървъра и мисля, че това ще бъде от този клип. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре. Абонирайте се, харесайте клипа и чао-чао.